Епилог. Щастието се състои в извършване на стойностни дейности. Но само една личност може да каже какво прави човек щастлив. Самият той. Правилата, изброени в тази книга, очертават ограниченията на пътната лента. Ако ги престъпи, човек заприличва на мотоциклетист, който се блъска и отхвърча от мантинелата. Резултатът може да бъде разруха в дадения момент, във взаимоотношенията му, в живота. Само вие можете да кажете на къде води пътят, тъй като човек си определя целите за определен момент, за дадено взаимоотношение, за определен етап от живота му. Човек понякога се чувства като лист, завъртян и носен от вятъра по мръсна улица. Той може да се чувства като песачинка, заседнала на едно място. Но никой не твърди, че животът е спокоен и подреден. Не. Човекът не е пожълтял лист или песачинка. Всеки може в по-голяма или в по-малка степен да начертае своята пътна карта и да я следва. Някой може да чувства, че ситуацията в момента е такава, че е твърде късно да се направи каквото и да е. Че нечий път от миналото е така заплетен, че не е възможно да се очертае бъдещ път, който да е по-различен. Винаги има такава точка от пътя, в която човек може да направи нова карта и да се опитва да я следва. Няма жив човек, който да не може да постави ново начало. Би могло да се каже, без грам страх от изпадане в противоречие, че останалите може да му се присмиват и да опитат да го тласкат към мантинелата. Да го изкушават по най-различни начини да живее неморално. Всички тези хора преследват собствените си цели. И ако човек им обръща внимание, ще завърши в трагедия и скръб. Разбира се, човек ще претърпява спорадични загуби, когато се опитва да прилага тази книга и живее по този начин. Но той само трябва да си извади поука от тях и да продължи. Кой казва, че по пътя няма неравности? Но той може да се извърви. Да, хората могат да паднат. Но това не означава, че те не могат да станат и да продължат нататък. Ако човек се движи в рамките на пътя, той не може да сбърка задълго. Истинското вълнение, щастие и радост идват от други неща. А не от разбития живот.
Ако можете да насочите другите да следват пътя, вие ще бъдете достатъчно свободни да си дадете възможност да откриете какво е истинското щастие. Пътят към щастието е високоскоростен път за тези, които знаят къде са мантинелите. Вие сте шофьорът. На добър час!